Здравейте, маничета, умничета! Днес ще ви разкажа за растенията. Растенията са навсякъде около нас. Те са важна част от живота ни и от този на животните. Съществуват няколко вида растения. Дървета. Те са големи и някои видове са много високи. Друг вид са храстите. Те са по-ниски от дърветата. Има и тревисти растения, каквито са цветята и тревичките по красивите поляни и градини. А ти знаеш ли кои са частите на растенията? Корени. Те са под земята и чрез тях растенията приемат вода. Стъблото е частта, която държи растението изправено. Листа. Те улавят слънчевата светлина. Цветовете. Те ухаят прекрасно и от тях се развиват семенца и плодове. В плодовете също се съдържат семенца. Нека разгледаме как расте едно растение. Растението се нуждае от хубава почва, от която да черпи минерали и хранителни вещества. Нуждае се и от слънчева светлина, която приема чрез своите листа. Също така му е необходима и вода, която поема чрез корените. Благодарение на всичко това, растението се развива успешно, цъфти и дава плодове. Защо са важни растенията? Дърветата произвеждат кислород, който ние дишаме, и правят въздуха по-чист. Можеш да се разхладиш под сенките им в горещите дни. Също така от тях добиваме и дървен материал. Растенията ни дават храна, плодове и зеленчуци, ядки и зърнени култури. Използваме билки за лекарства, за козметика, за аромати. Цветята пък правят света ни по-красив и по-щастлив. Как да опазим растенията? Не късай цветята без нужда и не чупи клонки. Посади дърво или цвете. Поливай растенията, за които се грижиш редовно. Не замърсявай природата. Растенията и животните страдат от това. Растенията са нашите тихи герои. Те ни хранят, пазят и лекуват. Важно е да се грижим за тях. Така правим света по-добър. Благодаря, че гледахте, маничета. До следващия път!